За едно десетилетие, в периода 2000-2010 година, по пътищата на страната в резултат на пътно-транспортни происшествия са загубили живота си 10 627 граждани, а 98 770 са получили специализирана медицинска помощ след сериозни наранявания. Част от тях са останали с сериозни наранявания за цял живот. Днес, всеки ден, продължават да умират по 2 души по пътищата на страната ни. През месец март 2012 година Сдружение СОС ПТП провежда анкета сред гражданите, която на 100% доказва, че основната причина за инцидентите в България е поведението на водачите. Вие сте млади водачи. Вие скоро ще бъдете правоспособни водачи и ще участвате самостоятелно в движението по пътищата. Рискът от попадане в пътно-транспортно происшествие за млади шофьори е до 4 пъти по-голям в сравнение с водачи с опит. Някои от факторите, които допринасят за това, са психическа незрялост на водача на МПС, склонност към риск, стремеж за доказване, употреба на алкохол или упойващи вещества, липса на рутина и автоматизъм, ограничен капацитет за откриване и предпазване от опасни ситуации, надценяване на собствените възможности, подценяване на ситуации и други. Затова ние искаме да ви научим на основните причини за инцидентите по пътищата с цел да ви предпазим от тях. Превишена или несъобразена скорост. Поради неправилния избор на скорост, за периода 2000-2009 година са настъпили 30 252 пътно-транспортни происшествия, при които са загинали 4834 и са били наранени 36 753 граждани. Шансовете за оцеляване при катастрофа намаляват при определени скорости в зависимост от удара. Когато автомобил удари пешеходец, вероятността от смъртоносен изход в зависимост от скоростта е: при 30 км в час опасността от смъртоносно нараняване е нищожна. При 50 км в час загиват 50% от блъснатите пешеходци. При 70 км в час загиват 100% от блъснатите пешеходци. Намаляването на скоростта на движение само с 5% ще спаси живота на 20% от пострадалите при пътно-транспортно происшествие и ще намали с 10% броя на ранените. Шофиране след употреба на алкохол или упойващи вещества. Алкохолът е един от основните фактори за пътно-транспортни происшествия с особено тежки последствия. Много водачи смятат, че са в безопасност, когато шофират със съдържание на алкохол в кръвта, което е под законовата граница. Те обаче не са прави. Не е нужно да си пиян, за да бъдеш опасен на пътя. Рискът да попаднеш в пътно-транспортно происшествие нараства едновременно с количеството на алкохол в кръвта. Тъй като алкохолът пречи на мозъка да функционира пълноценно, дори едно питие може да повлияе на способностите за шофиране.
по Наказателния кодекс. Член 343б, алинея 1. Който управлява моторно превозно средство с концентрация на алкохол в кръвта си над 1,2 на 1000, установено по надлежния ред, се наказва с лишаване от свобода до 1 година. Принудителни административни мерки. Член 171. Който управлява моторно превозно средство с концентрация на алкохол в кръвта над 0,5 на 1000, временно отнемане на свидетелство за управление на моторно превозно средство, плюс отнемане на 10 контролни точки при първо нарушение. Обезопасителни колани. Доказано е, че обезопасителните колани намаляват с 30% броя на тежките наранявания и предотвратяват смъртните случаи до 50%. Децата, които се возят в автомобила и не са обезопасени с колан или детско столче, са до 7 пъти по-застрашени. Член 137а от Закона за движение по пътищата задължава всички водачи и пътници в моторното превозно средство при движение да използват обезопасителни колани, в това число и пътниците на задните седалки на автомобила. През последните 25 години предпазните колани са спасили над 300 000 живота. Разсейване по време на шофиране. Разговори по телефона, писане на СМС, използване на електронни устройства в колата, навигация, сигнализиращи уреди и други. Пушене, пиене и хранене по време на шофиране. Външни фактори. През 2008 година 6000 души в Съединените щати са загинали при пътно-транспортно происшествие в момент на приемане на обаждане по мобилния си телефон. Използването на мобилни телефони по време на шофиране увеличава значително риска от катастрофи, независимо дали устройството се държи в ръка или се ползва hands-free. Рисковете са по-високи за начинаещите шофьори. Умората. Умората е частична причина за около 30% от тежките катастрофи. Умората може да е също толкова смъртоносна, колкото са шофирането в пияно състояние и превишената скорост. Мит. Ще е по-безопасно, ако пътувам през нощта, защото ще избегна натовареното движение през деня. Факт. Вероятността от заспиване на волана след нормалното време за лягане, особено в малките часове на нощта, е голяма. Мит. Добра идея е да се потегли на пътешествие след работа. Факт. Това е най-неподходящото време за потегляне. Физиката или умът ти са били под напрежение през целия ден и след работа си уморен, дори и да не го осъзнаваш. Най-добре е да се наспиш през нощта и да потеглиш на следващата сутрин. Мит. Силната музика ще ме държи буден. Факт. Това може да помогне за известно време, но не и за дълго. Силната музика също така може да разсее вниманието ти от шофирането и дори да те приспи.
Мит. Термос с кафе или друга кофеинова напитка ще ме държи буден. Факт. Кофеинът е само краткотрайно решение и ефектът му ще намалява толкова бързо, колкото по-често го пиеш. Мит. Поток свеж въздух от прозореца ще ме държи буден. Факт. Това може да те ободри за кратко, но ако си изморен, единственото решение е сънят. Агресията по пътищата. Ако не уважаваш другите участници в движението, техния и своя собствен живот, здраве и свобода, и те ще ти отвърнат със същото. Нетърпимост към нарушителите. Вие не трябва да ставате съучастници във войната по пътищата, като толерирате или се примирявате с действията на нарушителите. Противопоставете им се. От това зависят вашия живот и здраве и този на хората, които обичате.